Към втора точка, господин Радев, изведнъж, което той ръководи, става въпрос за както контрола на домашните животни, така и на безстопанствените, така вменено е доста голям ресор. Каква е ситуацията, как работи звеното? Коментирахме на сесия на Общински съвет, че хората, които са гласувани, как работят към момента, господин Радев, за това. Виждаме. Малко предистория, дали става дума на други комисии, господин председател, че през средата на новата година се изработи електронен регистър, който към момента е действащ. И в него въведени към този момент 875 броя животни, като 30 броя от тях са котки. Те 875. На малко по-късен етап с решение на Общинския съвет бяха гласувани бройки за звено по контрол и регистрация. Звеното го създадахме. Колегите работят реално на терен от ноември месец. Към момента има извършени 150 такива проверки и документиране с констативни протоколи. Установени са нарушения от гражданите. Кампанията от ноември месец до този момент беше информационна. Казвам беше, защото от 1 февруари тази кампания ще спре да бъде информационна и гражданите, които са нарушители, ще бъдат санкционирани, казвам, при нужда. Значи пак има възможност тези граждани да бъдат предупредени с предписание. Не е необходимо, нашата цел не е да санкционираме гражданите. Казвал съм го много пъти. Целта ни е тези граждани да отглеждат домашните си любимци и да ги разхождат по улиците на общината регламентирано. Извинявам се за прекъсването. Какво разбирате под регламентирано, да стане ясно на гражданите, както на всички, които бъдат проверявани? Тук смятам и, че госпожа Колева, която отговаря за обществения ред в града, е тясно свързана с проблема, затова и тя присъства, ако има нужда да допълни нещо към самата работа. Казвам регламентирано, това значи, че трябва да се спазват наредбата на обществения ред на общината и нейните изменения, които се казаха в сила на 4 януари, както и законът за етажната собственост. Освен това, всичко, което е регламентирано в тази наредба, като необходими условия, за да се разхождат домашните любимци на територията на общината, трябва да бъдат спазени. А именно, сега може да пропусна някои неща. Наредбата е пред мен, но не е необходимо да я цитирам, тя е по закона на сайта на община Варна. Трябва да бъде с накришка, за породите, които е оказано там, или за животните, които трябва да бъдат с намордници, трябва да носят турбички за екскременти, лопатка, трябва да бъдат тези кучета задължително вакцинирани и обезпаразитени, което да бъде удостоверено с ветеринарно-медицински паспорт и да има регистрация в районната, да бъде подадена декларация в районната администрация на община Варна. Искам да кажа, че вследствие на нашите проверки от няколко дни тук активно наблюдавам какво се случва и колегите, когато се върнат от проверки, казват, че има много граждани, които вече са свършили тази работа. И чакат да започнат ефективните проверки, за да го удостоверят. Те са го удостоверили и към момента. И е радостно, че има такива хора. Но има и много незабросъвестни такива. Лично си направих труда тази сутрин да добре да огледам. Има такива, на които вече са им издавани по две предписания и те не спазват, продължават да не спазват задължителните условия в наредбата. Със сигурност ще бъдат санкционирани. Това звено ще работи в вилните райони, зони. Играят на селищното образование.
около територията на градостта. Просто там, където има, всички знаят, че има вилни зони, в които лято време хората, гражданите си взимат кучета и на есен ги освобождават, не ги гледат. Съвсем скоро започваме проверките там. И при установени нарушения гражданите също ще бъдат санкционирани. Животните трябва да са на пешка и имат право само свободно в местата за разходки на домашни любимци, където са изградени няколко града. Доколкото разбрах, ще бъдат изградени допълнително през тази година, където могат да бъдат пускани само единствено там свободно животните. През останалото време те трябва да се разходват на пол, който и да събират екскрементите след тях. Разбира се. Затова значи това е, го изисква наредба. Ние сме административни служители, които трябва да спазват наредбата за обществените спазването от гражданите. И отговарят и за безстопанствените животни, както за домашните, така и за безстопанствените. Как стои въпроса там към момента? Ами, към момента, към 31 декември, сме уловили 1500, за кого говоря за 2012-та, 1549 кучета, от които 1212 са кастрирани. Да. Имаме извозени животни в екинесаж 704, 800 отработени сигнала по телефон и 210 писмени такива. Добре, ще ви звъна малко по-късно. За сравнение мога да кажа, че през предходните две години, тъй като сме работили по 8 месеца, защото винаги имало по 4 месеца ремонт в предходните две години, за 2010 имам 833 кучета, за 2011 905, а за още по-назад, ако се върнем, през 2009 има 1266. Добре, благодаря. Стремим се да работим по-активно, но пак казвам, колкото и кучета да кастрираме, ако не провеждаме ефективно контрол върху изхвърлянето на домашни любимци, просто ще работим ние работим на пълни обороти, само че със сигурност трябва да се контролират гражданите, които отглеждат домашните си любимци. И освен това, това не са само граждани, които изхвърлят поколението, създадено от тия домашни любимци. Всички знаят, че наредбата за обществен ред дава възможност и закона на гражданите, които са се кастрирали домашните любимци, да не плащат данъци. От тази година колегите от местни данъци и такси направиха декларация по член 114, с която се улеснява много много се улеснява работата на гражданите просто по регистрацията. С едно отиване в районното кметство, всяка година той вече си плаща данъка, задълженията с всички останали данъци. Просто няма никакъв ангажимент да ходи. Просто трябва да отиде да го отрегистрира в момента, в който това животно бъде продадено, ако е починало животното, да има документ от ветеринарен лекар и да не се загробват в частните имоти. Това нещо е забранено. И животните трябва да се извозват до екарисаж. В този електронен регистър има информация дали животното е кастрирано, вече ще има информация от кое е кастрирано, за да може при една проверка или при злоупотреба, веднага на място да може да се установи злоупотребата. Доколкото разговарят с местни данъци, има възможност при същата злоупотреба да бъде начислен данък с задна дата, от гледна точка на това, че ако животното бъде казано, че е кастрирано, а се види, че не е кастрирано, при проверката това нещо да бъде отреагирано. В друг аспект, какво трябва да наблегнат гражданите, за да са спокойни, за когато разхождат своя домашна любимец? Не разбрах точно на друг аспект за какво бъде. Какво трябва да спазват общата до цяло, за да могат да са спокойни гражданите? Да са го чипирали? Да са го чипирали, да са го вакцинирали, да е обезпоразително животното, разбира се, удостоверено с подписа и печата на ветеринарния лекар. Да са спазвали всички изисквания, които са по наредбата, повод, намордник, лопатка, турбичка за екстремените, ръкавица.
И в никакъв случай, някой ще каже, че е частен случай, но не е частен. Ние сме курортна община. Съвсем скоро започва летния сезон. Безобразие, според моето, може би малко със силни думите, да отидеш на плажа с кучето си и да го пуснеш между почиващите. Това е признак, да не знам колко ниска култура и абсолютно липса на всяко домашно възпитание. Не знам, не знам защо се случва това. Затова ние ще бъдем следени през този сезон. Разбира се, че ще бъдат следени и няма да има абсолютно никакъв компромис за никой, който направи такова нещо. Значи не е редно, голяма част от този град се изхранва благодарение на туризма и не е редно да се пречи на собствениците и работещите в туристическите обекти в тия 3-4 месеца, в които се концентрира тук голямо количество почиващи, туристи, български, чуждестранни и така нататък. И ние да пречим на хората да могат да изкарат препитанието си за цялата година. Защото някой решил, че трябва да се разходи кучето. Просто това е недопустимо. Добре, благодаря. Някакви въпроси? Може ли аз? Не, само извинявам. Има въпрос. Не, имаме. За следващата точка. Говоря към комисията. Просто ще имате възможност за следващата точка. Добре. Добре. Благодаря. Добре, само искам да питам. Ами наистина е забранено да се пускат кучета на плажната ивица, това, за което говорите от момента. Това за цялата година ли се отнася в принцип? Да, разбира се. За цялата година ли? Аз наблегнах на летния сезон, понеже тогава се създават неприятностите на гражданите. Но не е редно през цялата година също да се пускат животни там. И когато колегите установят такова нарушение, със сигурност гражданите ще бъдат санкционирани. Наредбата няма сезонен характер. Не е редно за цялата година да се разпоредят. Добре, благодаря ви, господин Ралев. Преминаваме към следващата точка с природозащитните организации, които ще помоля след малко да се представят. Но първо искам да чета от едно писмо от Снежина Алдемир, която прави свое предложение към комисията, тъй като имахме кореспонденция с нея във връзка с промяна на редбата за обществения ред. За целта тя, след ласкавите думи, които казва за работата съвместната наша, казва за целта община Варна да предостави при възможност подходящ място и сграда, където всички да се събират веднъж месечно, да отчитат постигнатите и набелязани мерки за решаване на проблемите с бездомни кучета. Това е едно предложение, което е дошло от българска гражданка, живееща в чужбина. Затова сме се и събрали към момента да изслушаме предложенията на природозащитните организации, да се вземат под внимание и да се работи успоредно заедно за овладяване популацията, а не всеки, както се казва, на своята територия, на своята домашен любимец, а да се работи като цяло за овладяване популацията. Бих искал само да се представите като организации, за да можете да се води протокола, който е. Кой сме думата? Светла Димитрова. Светла Димитрова, Анима Волгарна. Значи, аз имам няколко въпроса, ще бъда максимално кратка. Първо искам да попитам господин Радев и компетентните органи, които работят с този регистър, какво се случва с досегашните регистрации на домашни животни, които бяха правени на хартиен носител и които са към момента се съхраняват някъде в областна дирекция. Значи, по моя информация, тази информация от тези хартиени бланки няма да бъдат внасени никъде, което според мен никак не е добре, защото от тук нататък, ако трябва да започва да се регистрират всичките тези животни отново, значи това няма да се случи. Това са купища бланки, които... Колко на брой са според вас тези бланки? Няма информация, но това, което аз съм виждала в ветеринарните кабинети като купища бланки, наистина са може би кашончета. Идеята, която аз бих веднага ви отговорил, тъй като сме работили с господин Ралев по проблема, идеята е, тъй като в наредбата за обществения ред имаше регистрация и пререгистрация. Всяка момента гражданите по старата наредба бяха длъжни ежегодишно веднъж да отиват и да пререгистрират своето животно. Това по новата наредба отпада. Но е необходима една първа регистрация, която трябва да се направи.
Ветеринарните клиники вече не попълват на хартиен носител своята информация, имат възможност директно с достъп до електронния регистър да вкарат информацията. Така затваряме цикъла от момента на регистрацията през администрацията до проверката, която ще бъде извършена. Чрез този същия регистър ние имаме възможност да видим популацията в града, каква е на брой, в реално време, колко от животните са вакцинирани и при една проверка или при една искана справка ние към момента ще имаме възможност за реалната бройка на популацията на домашни животни в града. Тоест всичко това трябва да се въведе наново в електронния регистър и всичко това. Така или иначе, това вече е започнало от вече 6 месеца, която работи и, както каза господин Радев, има близо около 1000 почита регистрирани, както и котки в регистъра, което показва само единствено, че гражданите са добросъвестни, защото когато се изгуби едно куче, когато той е в регистъра, независимо от коя точка на Варна или на България, то може да бъде проверено собственик какво е, телефона и адреса. И няма да се налага, както сега, да се ходи от ветеринарна клиника, да се проверява на кого е собственост ваш лот. Значи към момента системата не работи достатъчно ефективно, да се надяваме, че ще се работи. На какво се дължи вашата оценка? Ами защото намираме постоянно животни, които са с чипове и тези чипове не са регистрирани никъде. Точно това обяснявате сега, че към момента има много слаба регистрация на животни. Затова се почва успоредно. Регистър плюс проверки плюс информация на граждани, за граждани. За да може, няма как изведнъж да бъдат регистрирани всички животни, тъй като и също гражданите трябва да направят тази регистрация, да отидат, да чипират своите животни, за да са спокойни. Добре, следващ въпрос специално към госпожа Радева. Госпожа Радева, каже само една фактическа. Благодаря на госпожа Димитрова за въпроса. Искам да попитам, ако човек се е регистрирал през 2007 година и в така наречените купища папки, които и аз не съм виждал, не знам тя как ги е видяла. Човекът е починал. Починал е, но не се е пререгистрирал. Вие не имате ли се да го вкарате този човек в електронния регистр? Никак да стигнем до него, ние нямаме достъп до тази база, по никакъв начин не може да стигнем. Значи кучето се сигурен, че трябва да бъде точно в електронния регистр за домашни любими. Затова искам да кажа, че винаги има начало. Ние сме го започнали това начало. Затова се извършват проверките. Когато човека е спрян на пътя, той няма да бъде санкциониран веднага. Ще му бъде даден 39 срок да отиде да се регистрира в този електронен регистър и повече няма да ходи никъде, просто като ходи да си плаща данъците, ще си ги плаща. Да, има на първи път, да, гражданина ще ходи още един път, ще отиде до районната администрация или до съответното кметство, но ще му е за последен път по този въпрос. Това искам да кажа. Да, правилен е въпрос. Но не можем да извадим от регистъра 10 години назад, да вкараме хора, които не са пререгистрирали. Всяка ветеринарна клиника има такъв архив и в него е отбелязано всяко едно животно, което посещава редовно клиниката, с какъв статус е. Дали е ревакцинирано, в какъв момент има стопанин и т.н. Това нещо е вменено на ветеринарните лекари, както и на амбулатории, така че в тази връзка това нещо е направено и от тук нататък звеното ще следи за изпълнението му. Следващ въпрос, по въпроса с това звено, аз лично съм подавала сигнали на господин Марин, господин Радев. Говорим конкретно по предложение за наредбата. Нали, такива частни въпроси. Не е частен въпрос. Това е въпрос за нелегалните развъдници около Варна, които са основна предпоставка за всичките тия кучета по улицата. Защото аз съм подавала такива сигнали, от тези сигнали нищо не е направено. От развъдниците по-разбират, колко на брой са животни са гледат в една. Ние на едното място се гледат поне 20, които са в много тежко състояние. Значи тези нелегални развъдници периодично бълват животни на улицата, които са в състояние на умиращо вече. Значи прибирали сме куче с бременно, което е в колос, изхвърлено, защото е забременяло от куче, което не е породисто. Всякакви такива животни, които се намират на територията на тези нелегални развъдници, според мен трябва да се започне там. Нека има звено, нека да направи нещо по този въпрос. Според мен не трябва да започваме точно от само разправата, когато е възникнал някакъв конфликт. Освен това, не е лошо всичките тези приказки, които се говорят, да бъдат документирани в едно писмо. Да бъде посочен адреса, да бъде посочен гражданина, да бъдат посочени оплакванията.
И след като получим това писмо и потърсим съдействие от областна дирекция по безопасност на храните от този ден на МВР, извършим нашите проверки, разбира се, че ще дадем отговор. Ние ще го дадем и публично на комисия, няма никакъв проблем. Сега това, че е постъпил сигнал в областна дирекция по безопасност на храните, аз нищо не мога да кажа по този въпрос. Там служителите на тази дирекция могат да говорят. Да, не отричам, чувал съм за това нещо, чувал съм точно госпожа Димитрова, но първо звеното към момента казах, че има изключително и само информационна дейност до 1 февруари. Какво се предава? Отидем да го информираме човека, че трябва да се регистрира животните, които той обвежда. Не, няма да ги регистрира. Какво се случва след 1 февруари? Добре, значи трябва да пуснете предупреждение. Казали ли, което се случва? Значи, пуснете нещо да видим къде отиваме, при кого отиваме, защо отиваме. А кой се жалва? Така информация, да. Нали, сега извинявайте, ама така приказки този казва на този... Кого трябва да го пуснем това предложение? И може ли то да остане анонимно, защото аз лично се притеснявам за себе? Добре, значи всяка информация, само довършвам, господин Тимаков, извинявам се. Всяка информация, която пристига тук като сигнал, писмо или жалба от гражданин, остава конфиденциална, когато се работи от служителите на дирекция осигуряване на сигурността и контрол по обществения ред. Тя се остава там. Значи, когато отидем при този, който са жалбите, той не научава кой не е пратил там. Никога няма да може. За това става въпрос. Въпросът може да се реши. Поне може да започне да се решава, той няма да се реши служителски път, това е ясно, но това е редъс. Добре, един свързан въпрос към този въпрос. Каква е нормалната реакция на действие на звеното при постъпване в такъв обект с 20, 30, 50 животни в тежко състояние? Защото аз мога да ви заведа веднага на поне 3 такива места. Ясно. На едното място са кучета, на другото място са котки. Значи на едното място има 30 кучета, на другото има 50 котки. Които са болни всичките? Ще ме извините, но ще отговоря на въпроса за въпрос. Защо научаваме за това нещо сега? Нали, имам предвид и защо всички атаки са срещу общинския пруд, който работи, а хора, които тормозят животните и животните умират там, никой не ги е такова. Аз това съм изненадан. Вие кажете какво ще направите? Закон трябва да са настанени в приюта. Имаме приюта капацитет. Ако може да говорим, малко нещо няма да разбира. Нека да преминем към следва. Нека да говорим конструктивно по предложение. Това е частен случай. За мен е това, което направи. Отнесе сигнал, ще бъде отработен, ако не бъде отработен, ще го поставим на комисия. Добре, искам последен въпрос само във връзка с какво. Нека да дадем шанси на... Добре, аз имам един страничен въпрос, но бих да добавим в България. Милка Юдова, имам един страничен въпрос. Не, не е страничен. Страничен е в смисъл, че... Собствениците на кучета са задължени, нали, да се събират екстремените. В другите градове аз съм виждала кофчета, които са специално за това, а във Варна не съм виждала. Това предвижда ли са? Ами предвижда се и се направи. В морските градина са преди колко години? 2007 година. Значи до месец бяха откраднати кофчета, те разбити. Въпросът е, че и гражданите трябва да можат от къщи, защото излизайки на разходката имат представа. Да, няма право да ги хвърлят в битовата среда. Тъй като това нещо ще бъде предложено, доколкото разбрах господин Тонев, има какво предложение има от. 2007 година по време на кампания за предходната компания малко след нея от нашия град финансирахме в градинки за разхождане на предходната. Шарбатен беше печално. Не толкова ли аз решиха, просто се изпариха в рамките на няколко месеца. Което беше странно. Катя Стефанова, Българско движение за спасяване на животни. Трябва да ги очисти като Матия Почта, но това се оказа, че не е вменено във фирмите. Функционери и нещата. Така малко трудно. Чакай, че това съм проблем.
във връзка с забраната за посещаване на плажовете на стопани с кучетата си, искам да задам въпроса, това става дума за охраняеми или за неохраняеми плажове? Става въпрос за свободно на спортните животни, забранено от наредбата за обществения ред, освен на местата за тази цел. Въпросът ми, забраната за посещаване на плажове с домашния си любимец, важи ли за неохраняеми и охраняеми плажове? Важи за цялата територия на Родина. Така, следващия ми въпрос, след като ние претендираме да сме европейска държава и да имаме европейски стандарти, бих искала да попитам защо, примерно, общината не започне изграждането или да се регламентира място, където примерно един плаж да бъде за собственици на домашни кучета, както е във всички цивилизовани страни. Може да направите такова предложение по ваше наблюдение, ако има такова място, което може да бъде, да го направите като предложение, да се разгледа и да бъде създадено. Не, въпреки забраната, значи първо се забранява, а сега ние правим предложение да се регламентира такъв плаж, който да бъде за домашните любимци и техните стопани, защото целта на почивните дни, които човек има, е да прекара повече време с семейството си, с домашните си любимци. Естествено, през лятото това е едно посещение на плажа. И ако той не може да се вземе домашния любимец на плажа, това означава, че той не може да общува с него. И искам да задам въпроса, защо не се регламентира плаж, който да бъде за домашни любимци с техните стопани и защо има такава абсолютна забрана при положение, че кучето, примерно, е вързано за чадъра, стопанина му, примерно, се грижи да няма екскременти по плажа, защо е тази забрана? Защото, госпожо, никой не гарантира, че стопанина се грижи за екскременти. Тогава, когато не се грижи, той трябва да бъде глобен. Второто, има си хора, служители на плажа, които могат съответно да вземат мерки. Второто, което е, доколкото ми известно, плажовете са публична държавна собственост и в публичните случаи са дадени на концесия. Така че това, как който планисва даден плаж, зависи от концесионния. Ако това се решава, концесионния да плажите. Анатолий Тодоров от СНЦ Право на живот по закон. Имам няколко въпроса към господин Радев. Относно дали общинският приют за безстопанствени животни в Каменар обслужва други общини и дали има такъв договор сключен с други общини? Сега въпросът е частен. Според нас не е частен, защото... Но аз ще отговоря. Да. Значи това е частен. Дали имаме договор за сключване с други общини? Това е тенденциозно зададен въпрос. Аз съм споредих проверката в община Аксаково. Обадим се колега от община Аксаково. Отбелите животни притеснявали гражданите до елхата, мисля беше на 17 декември или на 12, не мога да кажа точно датата. Има помоли да приберем две кучета. При положение, че ние обслужваме летището, което обслужва община Варна. Не знам колко голям беше проблема за СНЦ Право на живот да отида и да осигуря по молба на колеги, пак казвам от дирекция осигуряване на обществения ред, спокойното пребиваване на децата около елхата. Това се случи. Взимахме две животни, които обработихме, искам комисията да знае, които обработихме. И ги върнахме на втори. Господин Радев, искам само, значи въпросите нека бъдат около кардинално. Именно те са кардинални, защо? Да. И вие също сте един от хората, които са възползват от правото си на достъп до обществена информация. Така. Неколкократно. Обяви, господин председателя, темата за разговор. Нека да ни задаваме всеки това, което задаваме с достъпа до обществена информация. Това, защото ние не сме сигурни дали са запознати и дали господин председателя е запознат с това. Това ни е еднократно. Тъй като бюджета и именно към общинския приют в Каменар се определя и е, както казахте на интервю в БНТ2, че ви е достатъчен този бюджет. Си позволявате и да обслужвате и други общини. Това е против закона. Имате ли сключен договор с община Аксаково за обработка на безстопанствени животни? Защото некастрирани животни на територията на град Варна има. Има такива и на автогарата във Варна, има и на ЖП гарата, има и на доста места.
исках, поясних преди малко, от вашето изказване стана ясно, че не знаете какво е значението на думата прецедент. Казах, че се е случило веднъж, аз съм разпоредил проверката и се взимате две животни. Това не е принцип. Сега, господин Касатов, извинявайте, но такива тенденциозни изказвания, и аз имам един въпрос към природозащитните организации, конкретно. Може ли само да го задам? Не може. Добре, като не може, няма да го задам. В крайна сметка, събрали сме се тук, как може да се реши, какви предложения имате ви, не конкретно кой какво видял и къде кой го изрещнал. Идеята е... Какви предложения имате ви конкретно към билото наредба, билото по организация? Да, искам да разразима темата, защото нали, темата беше наредбата. Не само наредбата, предложения. Да, свързани с наредбата. Както всъщност, всички знаем, че популацията е изтървана. Аз, моят въпрос, който исках да задам към господин Радев, има ли понятие приблизително колко кучета има бездомни? Града. Благодаря за въпроса. Аз приблизително, знам лодката на госпожа Тасева дама. Не, защо? Ще кажа и защо. Добре, извинявайте. Просто защото ви работите с кучетата, нали, приблизително. Ви казвате, изкастрирали сте 1000 там и колко дни. 512. Да. Според вас колко кучета има в града? Не само според мен, който каквото да ви каже, ще върне инсинуация по въпроса. Тоест никой нищо не знае. Ами не, просто е извършено преброяване. Значи, когато се извършва. Дали е достатъчно тази. Другият въпрос е колко е точно това преброяване, нали? Колко е точно този метод. Ако е въпросът да дадем ни 1000 лева, за да направим едно преброяване, което няма да бъде точно, нека да го направим. Нали, просто за да спрат въпросите по този въпрос. Аз ще ви кажа въпросът, защо питам. Въпросът е, че като ги преброим, само да завърша, че като ги преброим, след един месец те дали са пак толкова. Нашата община няма ограда, както никоя друга. Да. Значи има 264 общини в страната, от тях 5-6, максимум 10 вършат нещо. И тези 10 са постоянно под обстрела на всички организации, а другите 254 са си спокойни. Това искам да кажа. Аз със сигурност мога да кажа, че нашата община върши много. И имам някаква услуга за това. Може да не е достатъчно. Сега, защо го питам? Защото ясно, че този период е недостатъчен за града. Града е голям, кучетата са много. Оттам започвам. Значи, финансирането по въпроса спрут е задължително с решение на общински съвет. Да. И не мога да кажа... Какво вдигам този въпрос? Нищо не мога да кажа за създаване на още приюти, независимо нали, с какъв капацитет и така нататък, защото това е неминуемо. Това трябва да се случи. Също по примера на европейските държави, там примерно можете да бъдете приемен дом. Тук не е регламентирано. Приемен дом. Примерно в Германия си има параграф 11, в който примерно се позволява до 3 животни в приемен дом да бъдат в дадено семейство. Съответно минало курс на обучение и така нататък. Тоест, нали, дори да изгради общината 2-3 приюта, аз мисля, че тези приюти точно за женщина напълнят, какво правим. Продължава да има животни. Значи аз мисля, че трябва да се включат и хората в това. Заедно с организациите в това. Да, защото всъщност хората я създават. Да. Но има пък хора, които така. Втория ми въпрос е за установителната програма. Защото е ясно, че не може само да се кастрира. Отиват в момента в приюта, който е с малък капацитет. И после връщат се на улицата отново. Да, това е програмата Кастрира и върни. Но къде е осиновителната програма? Няма такава. Ние правим това в момента. Да, защото те са прекалено заети, те кастрират. Те отговарят нали, за сигурността на гражданите. И разбирам, че това просто е и може да има повече. Ако бъде разкрит нов приют от по-лекия тип, бихте ли се ангажирали с възможността да обгрижвате животни и с осиновителски кампании? Абсолютно да. Значи, трябва хората да имат достъп до самите животни, те трябва да бъдат също и социализирани.
по някакъв начин. Да, те нека да си вършат работа, да кастрират, да отговарят на сигнали и така нататък. Но тези животни трябва да отидат някъде. Те не могат да бъдат вечно там, примерно агресивни дики и така нататък. Те трябва да им се даде някакъв шанс. Дори за обучение, дори за работа с тях. Това не е да го вършат организациите. Както и да се включват всякакви доброволци, които не искат пари. Затова просто не става удоволствие. Има такива хора, които проявяват желание. Това исках да кажа относно приютите. Още нещо искам да кажа. Знаете, че проблема с увеличаване популацията идва от домашните животни. Аз имам едно такова предложение. Много хора не си чипират кучетата заради високата цена в кабинетите. Значи примерно 35 лева е поставен на чип. Кастрация на женско куче почваме 80, 90, 120 лева. Ние имаме такава възможност като организации да помогнем за кастриране на домашни животни, на домашни говорим, на по-ниска цена. Или общината по някакъв начин да помогне за това. Който иска. Или примерно се обяви някаква кампания, 3 месеца примерно, моля заповядайте да си къде чип примерно 10 лева, колкото пример струва на едро човека, нека да си го плати, общината ще си върне парите. Но хората масово да си чипират животните, после ги глобявайте, този, който ни чипират. Дайте ли възможност? По принцип, тази възможност първо е дадена, нали, с неплащане първата година на таксата, нали, която се равня, да, но по принцип предложението, което имате е за социално слаби граждани, които да могат да си... Не, значи, примерно, може да се направи следното нещо. Прави с 6 месеца или 3 месеца кастрация на домашни кучета, особено женските, на някакви преференциални цени. След това, вдигнете таксата за некастрирано куче. По принцип, защото знаем, че само една висока такса ще принуди някой да го направи. И то трябва да е много информирано, нали, трябва да е една голяма кампания. Примерно хора, ето тук, или ето тук някакъв частен кабинет, нека се включат и частни кабинети. Заповядайте, едно женско куче, 50 лева, примерно, кастрация. Кастрирайте животното за тази цена. Нека хората да се платят или пък общината да поеме някаква част от тази кастрация. Говорим за домашни. Домашни? За домашни кучета, да. И след това, примерно, изтича този 6-месечен срок, цената като данък да е 100 лева, 200 лева. За нека стрижаме куче, но дайте първо възможност на хората, както с чипиране. Да. Ние получаваме много молби, помогнете ми да се кастрирам кучето. Говорим за домашно животно. Да. Ние сме организация за бездомни. Как да помогнем на домашно? Ние не можем. Ние се чудим, нали, какво правим с бездомните, но не можем да помогнем. Това мисля, че трябва общината да го направи. Тя ще вложи някакви пари, които в последствие, според мен, ще свърши много повече работа. Една малка сума ще свърши много повече работа. Много правилно, в смисъл, че най-важна е превенцията, отколкото да решаваме следствието. Точно така. Бих искала да дам един пример в тази връзка. Познаваме един такъв казус, където жена намерила бездомно куче, грижи се за него, него била се разбърза, иска да кастрира животното, иска да проведе мониторинг, да проведе как цялата процедура ще бъде направена от приюта, но когато се обаждаме там, се оказва, че всъщност в приюта не могат да решат дали да го направят това нещо, тъй като може да се докажа дали кучето е бездомно или не е в дом. Така че получавам така, че... Мога да отговоря веднага, господин председател, ако да защитите. Да. Значи, не виждам никакъв никакъв проблем, просто трябва да се обадим в плюта и да изпратим наш автомобил, да го вземем. Така го казваме в закон. Изпращаме наш автомобил, да мога да е на територията на нашата община. Изпращаме наш автомобил, прибираме животното и след една седмица или там 3 дена или 5 дена преценка на лекаря и го връщаме обратно. Ще бъде чипирано, но това е безпаразитено, маркирано. Ако тя реши да го осинови, ще бъде и чипиран. Това е животно. Въпросът на госпожа Тасева. Само и аз имам един въпрос. Този път моля ме, позволете да го задам. Задължително ли е този, който не може да си чипира кучето да го гледа? Това е големия въпрос. Защото ако той не може да го чипира, как ще си купи повод? Как ще си купи намордник? Как всяка година ще му плаща данъка, ако се налага? Как ще го храни? Как няма да притеснява съседите си, как ще спазва всички изисквания,
ако не може да даде 25 лева за един чип там или за дори 35. Дори 35 да са, дори 45. Кучето не е задължително да бъде в това семейство. Ако семейството не може да се издържа самото семейство, не е задължително да вземеш едно куче и да се чудиш как да го издържаш и него. И в момента, в който започнеш да изнемогваш, да го пуснеш на улицата и аз да отивам да решавам проблема и да стоя тук и да се мъча да давам обяснение. Е, за такива граждани точно говорих преди малко. Недобросъвестни. И кучетата по улицата е заблуда, че идват от изхвърлянето на поколенията. Вие всички сте компетентни по този въпрос. Колко кученца от едно котило на един месец оживяват, когато ги хвърляш на улицата? По моето мнение, нито едно. А точно животните, които е така те гледат в къщи, от хора, които нямат финансовата възможност или друга, тя може да е териториална, нали? Или друга възможност, да ги гледат, злоупотребяват с това, че безнаказано може да си пусне кучето на улицата след това, отвързва го и го пуска на улицата. Общината дори да поеме ангажимент да му сложи чип, да го кастрира и да извърши всички останали ветеринарно-медицински мероприятия, това куче пак може да се озови. Да, но тогава го глобява, те знаете кой е собственик. Тогава вече има допълнителен ресурс и за звеното да се плати, да отидат да издират гражданина и да го глобим. Да, се плати глобата. Значи и няма вече да си говорим на това. Ще кажа хора, които са явно социално слаби. Ами то по тази. Да, добре, добре. Това няма се плати данъка на апартамента тогава. Това, нали, събирането на глоби, как ще ги събират всички глоби? Целта е да се ограничи, да се ограничат разходваните средства и за това се мисля предварително. Значи. Разбира се, ще влезе в местни данъци, ще отиде в. Ще се образува едно дело, ще чакаме това дело да излезе и така нататък и така нататък. И всичко това нещо по веригата струва пари. И накрая това куче ще излезе с една сума, дето като я погледнете. Ще бъде. Ама нали идеята е да знаем кой го хвърля, за да бъде наказан. Точно за това говоря. Значи. Доколкото разбирам, отглеждането на домашния любимец е отговорност, която трябва да бъде поведена. Но го има и момент на социалния, нали, който общината, нали, като предложение не е лошо да се направи. Тогава много повече хора ще чипират и кастрират, защото цената е друга. Да се види, нали, какво предложение може да бъде направено, каква долу-горе според вас е бройката, която вие предлагате, за да може да бъде разгледана и ако естествено превенцията е по-важна, нека да се. Също става въпрос за котки, не само за кучета. Абсолютно, значи тогава разглеждаме домашни любимци по закона за защита на животните, които са кучета и котки в тази връзка. Добре, има ли други предложения или предлагаме тук. Само да кажа, слушам, господин. Значи, ако общината се ангажира да плаща такова нещо, което не е моя работа, аз съм изпълнител на това, което се гласува в общинския съвет. Предлагам този човек, който дори там се чипира безплатно или с намаление, извинявам се за. Да. Не безплатно. Да, извинявам се за грешката. Или с намаление. Една година след това човека да го гледа това куче на адрес при него. Аз лично ще се ангажирам. Точно така. Звеното да отиде. Защото съм против общината да започне да обслужва търговци на животни. Или недобросъвестни граждани. Да, точно така. Да. Значи, връзка с приемните домове, въпроса, за който беше засегнат, искам да кажа, че предложение от моя страна беше внесено в общината още май месец миналата година, точно за приемни домове и за съвместна работа на общината с природозащитни организации. Казвам това във връзка с следното. Значи, популацията на животните няма да намалее от само себе си. Няма да намалее от това, че общината забранява да се хранят животните, да умрат от глад на улицата всичките тия кучета. Трябва да се търси вариант животните да бъдат осиновявани. Капацитета на осиновителите в България е нищожен. Значи аз много пъти съм правила предложение да се търсят осиновители от чужбина. В момента ни правим такива осиновителски кампании и аз лично направих такова предложение, включих въпроса как могат животните да бъдат осиновявани директно от приюта. Значи поставихме изискването да има обект в чужбина, който да е регистриран в система 30,
да има легализиран превоз, лицензиран, който да извозва животните директно от обект до обект и съответно прилта във Варна да бъде лицензиран по същата система. Всичките тези неща, които зависиха от мен като организация, аз ги осигурих. Намерих съответния превоз, съответните изисквания, обект в Германия, който да ги приема животните и ми беше отказано прилта във Варна да бъде регистриран по трейс. Тоест, ние към момента животните не можем от прилта да ги осиновяваме, трябва да си ги събираме по улицата, си ги търсим там, защото на прилта е по-лесно да ги пусне на улицата, вместо да направим един организиран превоз и това нещо да бъде, нали, от точка А до точка Б, просто да ги няма на улицата. И още нещо в допълнение към този въпрос, извинявам се. Значи, по същия въпрос за съвместната работа с природозащитни организации, защо при постъпил сигнал за бедстващо животно на улицата, прилта не търси съдействие на природозащитна организация, след като в момента в прилта няма лекар, който да помогне на това животно? Визирам случаи от преди няколко дни, когато имаше простреляна куче на улицата, когато аз отидах да дърся животното, за да му окажа помощ, завеждайки го в клиника, и намерих кучето мряло. Защо кучето е изводено с труп на кола, след като не може да му окажа помощ, след като той е било живо и се вижда, че трябва някой да се опита да му помогне, не да го убие? Значи, при условие, че имам предложение от природозащитните организации за съвместна работа и за помощ точно в такива ситуации, с осиновяване в чужбина, с помощ при пострадали животни, за което няма.